Уред! Не! Уред! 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 Това е у... Химикалка! Химикалка! Yes! Химикалка! Let's go! Напитка! Напитка! Напитка, наистина. Благодаря. Yes! Давай, давай. Инстанционно! Пластмасови чаши! Какво? Пластмасови чаши! Олигофрен! Не се брои, не се брои, не се брои, не се брои. Не се брои. Добре, имаме финал. Напишете в коментарите според вас брои ли се, че Анди е олигофрен.